Бог ви обича. Бог ви обича. С много ни обича. Амин. Благодарим му за неговата заветна любов. Оценяваме кръвта му, нали? Всичко действа чрез вяра в неговата кръв. Ще спеем тази стара песен. О, кръвта на Исус Христос, о, кръвта на Исуса, о, кръвта на Исуса, оценна кръв за мен. Има сила в кръвта на Исуса, има сила в кръвта на Исуса, има сила в кръвта на Исуса, оценна кръв за мен. Победа чрез кръвта на Исуса, победа чрез кръвта на Исуса, победа чрез кръвта на Исуса, оценна кръв за мен, оценна кръв за мен. Благодарим ти, Исусе. Хайде спеем величествен Бог. Ти си мой Бог и аз ще те славя. Боже мой, ще те величая. Той царствен области с величието си, зарадвай се земя, радвай се земя. Той ходи светлина и всяка тъмнина трепери от гласа, от нощния му глас.
ти си достоен. Достоен си ти за всяка хвала, Господи. Нека се повече и повече да отделяме време, да раздигаме Неговото име. Амин. Да го хвалим всяка сутрин и по всяко време. Може да седнете. Благодарим и Бог върши чудеса и знамения. Амен. Нека се радваме. Той е същия вчера, днес и до века. Върши всякакви чудеса. Ние сме свидетели, нали? Да. Мога да споделя това, че нямам болки. Аз нямам болки. Слава на Бога. Вселено. Амен. Слава. Това за мен е едно голямо чудо. Ако имаш болки, ще се молим. Аз разбрах, че се молихме преди малко. Чрез вяра живеем, не чрез виждане. Ние гледаме на нещата по друг начин. Чрез очите на вяра. Господи Исусе, много се радваме за този ден. За това време заедно в Твоето присъствие намериме радост. Намериме всяко добро в Твоето присъствие. Колко е благо, колко е хубаво да сме заедно и да го хвалим от сърце. Възможно ли да растем? Да растем в тази област? Мога да говоря за себе си. Ран може да растем духовно. Да съм готов да бъде благодарен на Него. Да отделя повече време да издигам Неговото име. Той да бъде прославен в живота ми. Все повече и повече. Не се срамуваме от Евангелието. Нали, брат ми? Да. Не се срамуваме. Навсякъде ще споделяме благата му вест. Ще чуят от нас, че Исус Христос е същия. Вчера, днес и до века. Четем от Библията колко чудеса направи Той. Хиляди чудеса в Евангелието. Ходеше по селата, по градовете, цял Израел и целяваше болните. И Той върши същите неща сега чрез нас, чрез Неговото тяло. Въпросът е дали имаме представа, да има ли това разбиране, дали имаме това очакване от Него. Аз влизам сега в този молитвен дом по един начин и ще тръгвам по друг начин. Ще бъде изпълнен със Святият му Дух, ще бъде целен. Амен. Господ върши чудеса в тялото му. Аз ще бъда готов да споделя благата му вест. Ще бъда верен, защото е бил верен към мен. Благодарим ти, Татко. Благодарим ти. Достоен си ти, Господи. Псалм 95, втори стих. Да дойдем пред Него с благодарност. Господ ми говори за тази тема тази сутрин. Да съм благодарен на Него. Благодарни сме за жертвата му. Нали? Без Неговото дело нямаше да има спасение. Нямаше живот.
Той дойде, за да ни даде живот. Живот в изобилие. Божествен живот. Вечен живот. Живот от Него. Благодарим ти. Има ли радост в сърцата ни? Има ли радост? Ако ще намериш начин да бъдеш благодарен, ще намериш радост, повече радост в сърцето си. Убеден съм от това. Има ли радост в Божия дом? И трябва да има радост в сърцата ни, нали? Радостта ни е радостта му е нашата сила. Нали? Радостта на Господа е нашата сила. Откъде идва тази радост? Отвътре. Христос живее в сърцата ни, нали? Обитава вътре в нас. Възкръсният Исус живее в сърцата ни. Нека да има радост. Много зависи от нас. Ако си има радост, или ако трябва да подновяваме ума си. Нали? Това е много важно. И това зависи от нас. Исус той е платил цената на пълно. Но въпрос е дали ние сме готови да вземем от Него тази радост. Аз съм решил да бъда радостен. Слава на Бога! Радостен съм. Мой Бог е велик и верен. Аз да бъда благодарен на Него. За Неговите дела. Неговите дела в живота ми. Аз съм свидетел. Какво направи Господ за мен? Да дойдем пред Него с благодарност. Влезете в портите му с благодарност. Когато си благодарен, ще намериш радост. Радостта му. Има връзка. Ако си благодарен, ще намериш радостта му. Радостта ти ще бъде пълна. Аз съм решил да бъда благодарен. Благодарим ти. Защо не съм благодарен? Мога да споделя лично за себе си. Господ ми е дал 22 779 дни на земята. Млад съм, нали? Аз съм млад. Вече ми е дал 22 779 дни. И аз съм благодарен. Защото без Него нямаше да има род, нали? Да, така е. Зависими сме от Него. Много съм благодарен. Значи искам да дойда пред Него с благодарност. За тези дни. На 62 години съм. Млад. Млад си, разбира се. Аз съм смятал, че съм 50% от живота си. Така е. Искам още 60 години. Дай Боже. Исус да дойде. Бъди благословен. Той може да дойде всеки момент. Амен. Да. Аз съм за идването му. Но ако не дойде, аз искам да живея на земята, за да бъда благодарен, за да усещам радостта му. И чрез тази радост да бъда покорен на гласа му, да бъда свидетел, да споделя за него, споделя тази радост с другите. Всеки един наш близък да усеща радостта му в
живота ми. Започна от благодарност. Благодарен съм за жертвата му. За това, че Той дойде на земята. Само чрез Него има спасение, нали? Само чрез Него. И Той беше верен, беше покорен на баща си, на 100% до кръста. 6 часа да прекара на кръста. Много ти благодаря, Исусе! Много ти благодаря за жертвата ти. Аз ще бъда благодарен на Тебе за тази жертва до века. Всеки ден от небето, всеки ден от тях, те са много благодарни на Исус Христос за жертвата му. Никой не може да достигне до небето без тази жертва. И без да бъде благодарен за тази жертва. Благодарим ти за тази жертва. Благодарим ти за това, че на третия ден ти бе възкръсен. За нас! За всеки ден от нас. И да, и ти си бил възкръсен в сърцата ни. Както чухме, нали? Благодарим ти тук. Да дойдем пред Него с благодарност, с очакване, да преживеем тази радост. Радостта му е нашата сила. Радостта му идва чрез благодарност. Благодарим ти така. Влезте в портите му с благодарност. Това от Псалм 100, стих 4. Научи ни така да броим дните си, че да придобим мъдро сърце. Псалм 90, 12 стих. Научи ни така да броим дните си, че да придобием мъдро сърце. И това показвам за тези дни. Благодарен съм за всеки ден. Благодарен съм за 18 360 дни заедно с Исус Христос. Халилуя! На 5 февруари 1974 година сестра ми Шърли дойде при мен. Шърли ми говори за Исус. Благодарен съм на Бог, на Исус Христос, за сестра ми Шърли, че беше покорна на Божия глас в този ден. Предадих себе си в Неговите ръце на 5 февруари, преди 50 години. Сега е юбилей. Юбилейто ми. Колко се радвам. Трябва да съм благодарен и радостен за тези 50 години. Аз смятам, че е добро начало, само начало. Ще прекараме цяла вечност. Заедно! Намерим ли радост в тази истина? Това е повече от мечтане. Това не е приказка. Това е истината. Ще живеем вечно с Него, нали? Намериме радост, когато сме благодарни на Него за жертвата му. И чрез вяра в тази жертва ще живеем вечно. Хайде следващо. Преди 11
904 дни Господ направи чудо за мен. Получих покана. Покана да споделя Божието Слово в България. 1991 година, през октомври месец. Той ми даде отворен път, отворена врата. Преди 11,904 дни аз съм благодарен. Намерям радост, когато съм благодарен. Благодаря ти, Господи. Без Неговата помощ никога нямаше начин да стане без Него. Без вяра в Неговата жертва нямаше да стане. Щеше да остане там на място да работи от 9 до 5, всеки ден, едно и също. Но не бях избран за тази работа. Господ ми даде отворен път да споделя благата му вест в България. Благодарен съм на Него за всяка насреща. Аз съм решил до идването му да бъда верен, да споделя благата му вест. Всеки да чуе благата му вест. Всеки да намери тази радост. Всеки да бъде благодарен на Него за Неговата жертва на кръста. За всичко имам сила чрез онзи, който ми подкрепява. Той ме подкрепя. По всяко време ме подкрепя. А Бог е силен да приумножи върху нас всякаква благодат, така че както имаме винаги. И във всичко достатъчно, във всяко отношение. И изобил съм и във всяко добро дело. Ще бъда благодарен и ще намеря тази радост. Исус ще бъде прославен. Всичко това е за Неговата слава. Амин. Какво го правим? Правим за Него. Смиряваме се пред Него. Господи, Ти си всичко. И чрез своето дело на кръста аз съм нов човек. Старото ми премина, ето всичко стана ново за мен. Трябва да съм благодарен. Трябва да съм радостен. Много зависи от мен. Да, мога да бъда радостен за това, че съм бил роден в Америка, но това не е всичко. Това е едно нещо. Радостен за това, че съм ново роден. Ново роден в Неговото царство съм. Има праведност и мир. Праведност, мир и радост в Святия Дух. Съседите ни трябва да усещат нещо друго, нещо различно от нас. Ако сме благодарни, ако намерим тази радост, радостта му е пълна. Нека радостта ни да бъде пълна чрез благодарност. Благодарим Ти, Господи. Какво стана преди 8346 дни? Ние се оженихме. Много ме обича! Много ме обича Исус Христос. Аз бях на 39 години и бях изкушен. Дали съм задавал, колко много пъти съм задавал въпрос, дали сте стане или не. Дали сте ожени или не.
Бог е много милостив към мен. Има надежда за всеки един от нас. Ако искаш да се ожениш, има Бог прави чудеса. Заедно сме 8346 дни. Изграждаме дом на радост. Се дойдете у нас, на село Лисец. Господ ни даде дом на радост. Радостта му се намира в този дом. Слава на Бога! Благодарен съм това, че Господ ни е създал по своя образ и подобие. Нали чухме това преди малко? Господ ми е създал. Аз ще живея с Него до века. Да прекарам вечността с живия Бог. Чрез Исус Христос, Сина му. Трябва да съм благодарен. И ще намеря тази радост, когато съм благодарен. И какво стана? Преди 6210 дни. Виждате ли? 6210 дни. Едно голямо чудо се случи. Голямо чудо. Лекар каза, никога няма да стане. Бог каза, всичко е възможно за този, който вярва. Едно прекрасно дете, Господи, ти дай. Знам, че Бог ме обича. Бог много ме обича. И трябва да съм благодарен. Така е. И да намерим тази радост. И да споделя тази радост с Мишел и с Кейти. Всяка сутрин да заставаме с радостни сърца, с благодарност вътре в сърцата ни. Винаги да сме благодарни на Него. Живота ми е дар от Него. Защо да не бъда благодарен на Него? Той ме създава. Благодарен ти, Господи. Чети, кажи това. Благодарение на Исус Христос ще живеем вечно. Амин. Това ще бъде само началото. Само първата страница на бъдещия живот. 10 милиона или колко. Разбрахме, че винаги може да добавиш с още едно нула. Ще прекараме цяла вечност. Цяло съм благодарен. Там няма брой на дете. Ще живеете ли вечно? Така е. Вие знаете благодата на нашия Господ Исус Христос, че богат, както бе за нас, стана сиромах, за да се облагодатим ли чрез Неговата сиромашия. Писано е. Знаете, че няма бедни, няма сиромаци в небето. Няма, нали? Всички са богати. Всички са много богати. Всички се живеят вечно. Аз ще бъда благодарен. Аз ще бъда радостен. Ще дойда пред Него с благодарност. Ще бъда радостен. Защото царството му е
пълен с радост. Праведност, мир и радост. Аз знам, че съм оправдан чрез кръвта му, чрез неговото дело, аз съм оправдан. Ти? Ние? Дали сме оправдани чрез кръвта му, чрез неговото завършено дело? Трябва да сме благодарни. Трябва да сме радостни. Хората от този свят се нуждаят от тази радост. И чрез тази радост ще бъдат благодарни. Трябва да намерят Исус. Сега е благоприятно време. Сега е спасителен ден. Аз се радвам и съм благодарен за тази истина. 2 Коринтияни 6:2. Сега е благоприятно време. Сега е спасителен ден. На първо място сте споделили тази истина със себе си. Рон, слушай, внимателно. Исус ти говори сега. Бъди покорен на гласа му. Той ти даде мисия. Той ти даде сила. Всичко ти е дал, за да бъдеш покорен на гласа му. И ще бъда покорен на гласа му. Защото ще бъда благодарен. И ще бъда радостен в присъствието му. Както направи Давид, 16 глава на Псалм. Слагам Исус пред мене винаги. Исус е пред мен. Исусе, кланям се пред Тебе. Прекланям се. Ти си всичко за мен, Исусе! Ти си казал, никой няма да те оставя, никой няма да те забравя. Аз съм същия вчера, днес и до века. Аз ще бъда с Тебе. Не бой се! Не се страхувай от нищо! Не си зависи от този свят! Ти си зависи единствено от мен! Дал съм на Тебе моят свят тук. Той ще ти води. Ти ще бъдеш покорен на гласа му. И аз чрез Тебе ще работя. Хората ще дойдат на покаяние чрез гласа Ти. Чрез гласовете ни. Ти си смисълът на живота ни. Не се срамуваме от благата му вест. Ще споделяме. Ще споделяме, когато сме пълни с благодарност. Винаги слагам Исус пред мене, за да не забравя. Исус е. Ти си с мен. Ти ми водиш всеки ден. Всеки ден! Аз очаквам само добро от Тебе. Защото съм предал себе си в Твоите ръце. Ти ще ме пазиш от всяко зло, както е писано в Твоето слово. Ще ми пазиш от всяко зло. Няма да съм притеснен. Дали онзи или онзи ще каже, ей, ти си глупак. Всеки е глупак по нещо. Някой е глупак за футбол или за музика. Аз съм решил да бъда глупак. Исус. Искам Исус винаги Исус да има усмивка в устата му. Поради това, че съм бил покорен на гласа му. Поради това, че съм покорен. Че съм благодарен. И че съм радостен. Чрез Неговата сила. Чрез Неговата радост. Ако ти липсва радост, бъди благодарен. Повече и повече. Благодарим Ти, Исус.
Всеки един от нас, ние сме избрани от Него. Избрани сме от Него. Господ ни даде призов. Всеки един жител в този град трябва да чуе за Исус Христос отново. Чрез нас. Ще бъдем благодарни. Ще бъдем радостни и покорни. Защото Той заслужава това. Нали? Той заслужава покорност. Да сме благодарни. Той ще дойде. И съм убеден в това, че и ние ще бъдем благодарни през вечността. И ще бъдем радостни до века. Искам да попитам, дали Исус живее? Живее ли в сърцата ни? Живеем ли чрез вяра или чрез виждане? Чрез чувствата си? Чрез вяра си живеем. Прави един много православен път към вечността. Прав път към небесата. Амен! Много ти благодаря. Който го сложи Бог сега. Амен! Амен! Алелуя! Нали пътуваме? Ние сме на духовен път. Пътуваме за небето. И поканяме хората около нас. Хайде! Хайде с нас! Амен! Благодарим ти, Исус. Това е славата. Аз ще бъда благодарен. Аз ще бъда радостен. Може ли всеки един да каже това? Господи Исусе! Може ли всеки един да каже това? Господи Исусе! Аз ще бъда благодарен. Благодаря ти за делата ти в живота ми. И аз ще бъда радостен. Аз ще бъда покорен. Аз ще споделя благата ти вест. Аз ще бъда угоден в твоите очи. Може смело да кажеш това, не? Да. Ще бъдем угоден в неговите очи. Защо? Защото Той ми дава сила. Всичко за Неговата слава. Нека по всяко време да общуваме с Него по пътя, в работа, навсякъде вкъщи. Събуждаме се всяка сутрин. Благодарим му за Веднага благодарим му деня. за всичко. Амен. Много сме благодарни за днешния ден. Знаете, че Господ е готов. Наш Господ е готов да върши чудеса. Ако не си взел от Него поне едно чудо, вземи едно чудо сега от Него, преди да се тръгваме. Всичко, каквото поискате в молитва, както вярвате, ще получите. Вземеме от Тебе изцеление, радост, всяко добро, средства, живот, живот в изобилие. Когато сме спълнени с живот, имаме какво да споделяме с другите. И радост. Когато сме изпълнени с радост, имаме какво да споделяме с другите. Нека всеки ден около нас да усеща тази радост. Искам, колкото е възможно, по всяко време, така, с усмивка да ходя. Защо? Имам причина. Благодаря ти, татко. Аз имам много причини. Ако ти си готов
Убеден съм в това, че Господ е готов да ти даде чудо. Вземи решение. Вземи чудото от Него. Той е много добър и верен, милостив, спълнен с състрадание. Той знае всичко за нас, къде сме, какво ни липсва, да не ни липсва нищо добро в името на Исус. Амен? И никой да смята за себе, че не е богат. Ако ти си предал себе си в Него, ако ти си вярваш, значи ти си богат в Него. Той ти дава всичко. Само да бъдем благодарни на Него. Амин. Добре. Господи Исусе, благодарим Ти за това време, в Твоето присъствие. Ние сме в очакване за Твоите намерения, Твоите чудеса. Ти ни даваш насока. Ти ни благославяш днес. Днес сме решили да бъдем благодарни на Тебе и да намерим тази радост, радостта Ти. Амин. Съседите ни да задават въпрос. Защо си радостен? Защо намирам, виждам усмивка в лицето ти? Защо? Има поговорка в Америка, нали, всяка сутрин трябва да се обличаме и да не забравиш усмивката си. Защото тогава си готов. Винаги с усмивката вкажеш. Защото знаеш кой живее в себе си. Той е пред нас, живее в сърцата ни. Всичко е от Него, чрез Него, за Него. Той е преди всичко и всичко чрез Него се сплотява. На Него да бъде цялата слава! Цялата почет! Амин! Благодарни сме за тази време заедно. Ако имаш нужда от молитва, мога да се моля. Но вземи, всеки да вземе от Господа. Защото Той е готов да снабдява всяка наша нужда. Много съм благодарен. Слава на Господа. Абе, брат Рон, като слушам, българския си го подобрил много добре. Наши българи отиват в Америка, отиват в друга държава и като се върнат тук и казват, ама чакай сега, как беше еди какво си? Али, тази дума как се казваш? Забравят българските. А пък никога не се забравят. Българския е най-трудният език между другото. Но благодаря на Бога, че тази софтуер, която дава за себе си, и благодариш на Бога, казва всяка сутрин. Това имаме една песен такава, която казва, когато се събудиш, благодариш на Господа. Защото това е най-чудесното нещо, което ние можем да правим. Да му благодарим за Неговите милости, да благодарим за семейството си, да благодарим за да покриваме с кръвта семейството си, с драгоценната кръв на Исуса, защото това е
чудесни души, поведение от всеки един народ, за всички народи и племена. Така че нека Бог да ни благослови, нека Бог да ни утвърди, нека Бог да ни даде мъдро знание, за да изградим правилно нашия духовен живот върху здравата основа, която е Господ. Нека да се молим, нека да се изправим в молитва и пак са, които имат някакви нужди, нека да ги отправят към Господа, за да се молим за тях. Святи душе, ето ние ти благодарим за всичко това, което брата сподели с нас. И аз знам, Господи Боже мой, че ти си казал тези думи и те се изпълняват. Нежна майка може да забрави своето си чадо, но ти никога няма да ни забравиш. Ти никога няма да ни оставиш. Ако ние, Господи, всяка сутрин ти благодарим за чудесните мигови с Тебе, да, Господи, Татко мое, и църквата, както казва в Откровение, нека да каже: дойди, Господи Исусе Христе, за да бъдем заедно през вечността с Тебе, Татко мое. Помогни ни да изградим правилно нашия духовен живот върху здравата основа, която си Ти, Исусе Христе, защото пътят, истината и живота е в Тебе. Ние Ти благодарим за гостите, ние Ти благодарим за проповедта, ние Ти благодарим за всичко това, за песните, ние Ти благодарим за това, че Ти до днеска, Господи Боже мой, си ни помогнал. И така, Господи, и за напред, колкото ни си подарил, те да бъдат за Тебе, Господи, Татко мой. Моля Те, святи душе, благослови и укрепи народа си. Така също всеки един брат, всяка една сестра, всеки нуждаещ се, нека, Господи, да почувства Твоя мир и Твоята благодат в себе си, Господи, Татко мой. Милост за стори, святи душе. Благославен душе моя, Господа. И всичко, защото Ти в нас нека хвали святото Ти име, защото си достоен за слава, достоен си за хвала, Господи Исусе Христе. Помогни на народа си, на людите си, благослови и укрепи всеки един брат, всяка една сестра, за да служат за дух и искра, да живеят за Тебе, за Твоята слава. Амин, Татко мой. Благодарим Ти, Татко мой. Нека да завършим с песен.
Thank you.